Ледена планина се извиси в центъра на паркинг в Русе. На пръв поглед нещото високо поне 5 метра, очертанията му наподобяват връх Еверест. Съоръжението е резултат изцяло на човешката дейност по снегопочистване. То е с формата на конус и е подходящо за практикуване на много видове зимен спорт. Неприятното е, че откакто е изградено, то не се поддържа и е започнало да се разваля. С затоплянето на времето, съоръжението ежедневно става обект на посегателства от слънчевите лъчи, които неумолимо топят и обезобразяват прекрасните форми на ледената грамада. Естествено, описанието е малко преувеличено, но целта е да покажем колко абсурдно е да има такава камара от лед насред паркинг. Къде е мястото според вас? Не би трябвало, но явно няма техника да изнесат, не знам. Не би, това, само на няколко метра има доста място. Какво да се? Не би трябвало да е в паркинга. Все пак взема доста места. Да, разбира се. Аз съм да обикалях тук, да видя, намерих тук. Те е направен, тъй се го сложи. Обикаляхте ли да намерите мястото на паркинга? Еми аз директно дойдох и се освободи мястото. Не знам, като гледам, всичко е пълно. Тази камара тук взема 4 места. Еми... Сега мен да ме питате и какво мога да ви кажа. Еми, можеха, например, тук в това празното място, то даже не е градинка. И можеха, просто... ама не са ги свършили работата. По всичко личи, че практиката в подобни случаи да се чака слънцето да свърши цялата работа, ще се запази и занапред. Не виждаме обаче някой да му помага. Да не биде, защото паркингът е безплатен.